Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Мартали и тук с мен е Цветомир, един мой приятел. И с него ще заснемаме на играта Rush Team, която е много готина, нещо като CS. Не съвсем, да. И сега ще видите така. Да изберем някой малко. Айде, Цвети, ама тук. Създаваме ли се? Арена Асаут. С ножове към него. Кой ще създаде? Я ти създай, да покажеш как ще създава. Добре, аз ще създам. Team Deathmatch, Knifevolley, 16 играча, Max, Kill Max 200, Pink Max 300, така. Няма да е 200. Pink. Ще е 300. Виж, аз го пуснах. Нещо съм от зелените. Да, аз съм с този скин. Така, ето. Да. Бъни хоп! Вижте как! Дами и господа, вижте как правя бъни хоп! Нека се чуем. Вижте как правя бъни хоп! Я вижте децето ми! Вижте ни какви сме прото. Бъзикам се. Забил. Ето го е! Ето го е! Умирай! Не ме забива, защото са писани. Има и други скинове освен тези. Ако там минава. Така. Той влиза в база. Аре бе! Фани го е! Но му се не знае. Ти се джойнах. Да. Има някакви про. Се джойнах. Видях нещо да минава. Това е тая, бе. Ау, там ме уби. Не, то. Конко. 200. Айде сме направим на прота пред базата им. Аз съм зайче. Аз съм зайче. Хоп, хоп, хоп. Леко, че имаш щит още. Аре, бе. Минах под него да Може, така ми лаги. Минах под него да не ме учи плаване. Аре, бе. Тук ми лаги, аз го фраснах, ама нищо. Ти снимаш трип. Да, снимам за това. Ме уби. Той си е променял контролите той, мисля да започна нова поредица на Майнкрафт. Но Светомир не може да игра, защото видеокартата му е прекалено слаба и трябва да се преинсталира компютър. Аре, стана. И няма да снимам с него за сега. Хедшот. Да, няма да снимам него за сега. Мисля новата поредица да е Майнкрафт, но не Survival. Но не знам, може на Hexit да почна, но на Hexit много ми лаги и не знам просто как ще се справя. Слага. Аре бе, фани го е. И то ми лаги, човек. Иска да ме надат. Еко Мишо, пресрещни го! Откъде е? Бих! Базата ни бях. Ела тука, бе! Така. Би му тупо. Появи ли се? Аре, то ми лаги. Знаеш ли какво? Ще си взема кафаната. Чакайте, бе. Катаната си е доста... Чакай.
Ела пред мен, ела пред мен. Чао, тихаме. Ела пред Също мен. в тази игра може да има и хакери. Има, да, имам хакер. Да, дай да кажа това. Занимавай хората през това време, аз докато се оправям там. Добре. Опциите. Ако ще правиш Защото ни логи, чакай. Да му се не знае какво, как ми бъгна. Нищо, летиш бе. Знаеш как ми бъгна. Аз ли? Да, ти летиш, ето във въздуха си поставя. Бъгна. Малко. Аре, бе, човек, какво става? Еми, война. Какво друго да става? Воу! Килаура! Килаура! Какво? Нещо стана... Не бе, аз не използвам хак, бе. Нещо стана като килаура, виж. Той е с... То една бък малка става над така. килаура. Аре, Използвам бък. Е така рандом използвам бък. Откъде да знам? Отивам за караната. Да, сега ще ви покажа и моите оръжия, между другото. Искам да ги покажа. Така нарочно, така. Така имам отключени брадвата и катаната. Там. IP-то ще е в описанието. В смисъл, аз па IP-то. Обърках се. Сайтът на играта. Не, да, аз се играл от сайтът Congregate, но аз ще изпратя истинският. В смисъл, не, ще изпратя този. То там си има... Има си линк. А ще изпратя двата. Бре, имам... За хакери. Вау, имам червената граната, а що не се назема? После ще играме с всички оръжия. Другия епизод. Който ще се знам. Бре, така, кой пистолет, кой пистолет? Кой пистолет да си взимам? Дигъла? Моя дигъл или... Нека... Не знам, аз си сменям скина. Ето, райфъл. Така, тук са ми отключени шотгъни, тук имам някой. И 16-ката. Кой лево съм? Кой е? Я? Лево 6? Аз съм левел 13. Леле, ако стана левел... Кой беше? Май 8 беше... Не, 7. Е това ще си взема. Другия левел е това. Автоматчето. Аре да играме с Виждате всички го, оръжия. много е силно. Той е много силно. Да играме с всички оръжия на City Zone. Добре. Да, така, това ще бъде първият епизод. И чао!